Ларина 2020 Каберне. Молим да си получи наградата из Бабалар. Поздравление, колега. Благодаря ви. Справил се добре. Ще поздравя технологите. Да, непременно. Благодаря ви. Технолога е най-важното нещо в това. Тук нашето е подробности. Така че... Абсолютно, да. Виното е от Каберне, специално тази реколта, да. 20-та година. И който не е пробвал, да дойде да го пробва на нашия щат. Каберне Совиньон. Ако Каберне Франа има налюта чушка, нали, не може да се сбърка, така че Каберне Совиньон е. Повече малиново и повече така се усеща. И с ягод. Ако му сложим налюта чушка, стане Каберне Франа, така ли да го разбирам? Не, не. Добре. Това е сортова особеност. На всички желая живи и здрави. Благодаря. Така, второ място за розе е, внимание, Биорозе Строгозия на Българска асоциация биопродукти, Албена Симеонова, нали? Да. Нашата работа беше да харесаме, а след като се е харесало, заслугата е ваша. Така че бъдете така добра. И поздравете си технологката или технолога, или който и да е. Постарал се. В принцип, то се винифицира в лозе по Сухин дол, но нали, това вино се винифицира в винарска изба Ловико Сухин дол, но самото грозде е било и производството също е било, нали, самата технология. Лозята се намират в района на град Никопол и това е основната му... Две са основните особености на това розе. Първото е, че той е бил, и второто е, че от сорта Сторгозия. Сорта Сторгозия е един много интересен и почти изгубен сорт, стар сорт български, който се отглежда за сега единствено и само в лозята на Албена Симеонова в района на Никопол. Поздравления за Албена Симеонова! И първо място печели, предполагам, че самия той ще е изненадан, защото казва, че е на олимпийския принцип само за участието. Но той печели първо място. За мен е удоволствие да връчим наградата на един журналист, който освен това е винар. Пламен Димитров с Василико Каберне Фран. Чест и почитание, господин. Благодаря на компетентното и неподкупно жури. Първо, за това внимание, което ми оказаха. На второ място, вчера казах на моята приятелка Ирина, цитирах Дюк Елингтън, който казва така. Когато го питат за джаза, какво е мнението му, той е казал, музиката се дели на хубава и друга. Това вино, тук съм купил от него този лав. Значи, виното се дели на хубаво и друго. Аз съм избрал първото и го следвам 20 години. Другото може да го намерите навсякъде. Поздравления за Пламен Димитров. По съвпадение, комисията, макар и подкупна, класира. Но по заслуги беше. Преминаваме към награждаването на плодовите вина. Също започваме от трето място.
Трето място се присъжда на реалити Капина по Мерло. Заповядайте да си получите наградата. Винар на реалити Капина по Мерло. Има двама представители, по-хубавия идва насам. Здравейте! Първо благодаря на организатора Ирина, която ни покани за на това хубаво събитие. На второ място благодаря на комисията, която ни оцени. И на трето място да благодаря на нашите клиенти, които харесват нашето винце. Поздравления! Ама нека да останете за още един момент. Второ място печели реалити Малина по Мерло. Същата изба е призната с две награди. И излиза, че който го може, си го може. Господин Славов, да кажете нещо за тези вина? Аз 40 години се занимавам с винопроизводство. И ако в началото на моята кариера някой ми беше казал, че ще оценям и ще хваля плодовите вина, щях да му се изсмея в очите. Но, за жалост, оказах се неправ, както и много наши колеги. В началото на моята кариера ние в Бургас започнахме да произвеждаме едно вино розе от Южен бряг. Това вино много дълго време колегите не го приемаха. Казват, ти си направил нито риба, нито рак. Но тъй като ние с колегите и имаме и представител, тук една колежка по-млада от мен, бяхме много амбициозни, настоявахме на това вино и то се наложи. Сега доживяхме да правим конкурс само на розета и на никакви други вина. А сега искам да кажа, че в заника на моя живот и на моята творческа и такава работа и кариера, че в близките няколко години няма да минат повече от 5 до 10 модерното вино в България ще бъде плодовото вино. От нар, от малина, от капина, от череша, от ягоди. От киви не съм опитвал така някакво забележително вино. Но живот и здраве, до година пък ще го опитаме. Добре. Ще ме скриете шапката, бе. От толкова много плодови вина. Благодаря. Справили сте се добре. Поздравления за изба реалити, която може да направи вино от всичко. И победителя при плодовите вина е... И неговото име е... Той самия си го знае. Това е виното от Нар Императорс. Поздравление, колега! Очаквах, че ще бъдеш пръв сред плодовите вина, защото това, което опитах преди две седмици, не впечатли. Имах удоволствието да опитам още веднъж това прекрасно вино. Поздравления! Благодаря! Към камерата. Да, извинявайте. Благодаря на всички участници за това мероприятие. Само искам да ви допълня, че в разработке на това вино участвало 5500 човека от 68 държави. Но аз нямам... образование, това идва от моето сърце. Най-големият принос имат господин Димчо Райнов, изба Нисова, Снежана Георгиева, ну и аз съм вашей покорной слуга. И цялата каварна благодарит за внимание. Поздравления за хубавото вино от Нар. След като знаете вече наградените вина, идете да видите кои са те по нашите шатри. Опитайте ги, оценете ги и вие.